Здравейте хора, аз съм Борислав и днес ще ви кажа как да си направите акаунт в Clash Royale. Е така. Това е много лесно. Трябва да си направите тук един, вече съм на четвърта арена. Влизате в Setting. Трябва да ви излезе ето това Google Play Syncing. Цъкате Continue два пъти. Трябва да излезе Clash Royale, Google Play игри. Така, цъкате използване на други. И ето, информацията се проверява, ще ви излезе. Така, тук ще ми излезе имейл адрес или телефонен номер. Така, или аз ще цъкна или създай нов профил. Така, тук си пишете, например, чакай, Издислав ще напиша. Издислав, фамилия, Издислав. Издислав. И така, нека да продължим напред. Ще ви излезе ден, да, ще напише 26 месец, април, година 1990, по-мъж, напред, Google Play, тук ще ви излезе. Аз ще напиша така, Борислав. Борислав Димитров. Така. Така. Извините, обаче ще напиша моите имена. Така, Борислав. Борислав Борисов. Да. Борислав. Така, 1, 2, 3. Така, давай. Така. Борислав 437. Цъкате напред, създайте парола. Така, ще напиша. Ще дам само малко за пауза. На пауза само да си напиша паролата, като си я напиша, пак ще дам на... Така, здравейте хора, така написах си паролата. Така, ето тук ще ви излезе създай на парола. По 8 знака, потвърди парола, аз съм потвърдил паролата и цъкате напред. И така, тук ще дам пропускане. Още приемам. Тук ще дам. Така, да, напред. И ето информацията се проверява. Ви излиза. Ето. И така. Цъкате напред. Така. И ето. Ето това е моят имейл Борислав 437gmail.com. Така, ще вляза в този акаунт, майче беше дето съм на четвърта. Не се извините, че се чува така много просто, не сме точно в нас, а не съм в едно друго място. Така, в Facebook взема. Така, ще влезем в Discord. Така, сега ще влезем на Борислав Борисов. Ето, тук аз ще вляза ето този тук се набирам, че бяхме в 11-та арена. И аз пък 11-та арена. На четвърта арена. Тук съм на четвърта арена. Така, съм тези карти. Бях на 390 арена.
ви е харесало.